Не мисля, просто защото ходенето в Москва, ако не си Франция, Германия, е свързано с унижение. Русия е страна, която гради своето разбиране за света през призмата на велики сили и страни парии. И ако не си сред великите сили, то ти си неминуемо парии. Просто и Борисов и Радев трябваше да бъдат подготвени, че това точно така ще изглежда и че това точно така ще се случи. Според мен сервилният тон беше твърде, но истината е, че в такова едно посещение, ако нямаш някакъв начин да извадиш от него полза по нещо, с което си отишъл, то винаги ще изглежда по този начин. Защото русаците продължават. Как беше? Корица не е птица, да, България не е за граница. Не за граница, да. Имаше сигнали. Думите на руския патриарх в София. След това серията от предавания срещу България. Имаше сигнали, че това е отношението към София и че те ще влязат в тази клопка и те попаднаха в капана и Радев, и Борисов. Но наистина това, което пишат за Борисов е и за България е унищожително и унизително. Такива сигнали има от много години. Всеки, който е чел изследване руско за България и за региона от последните години, вижда точно този тон. Нали? Как това е една страна, която така както преди е била сервилна по отношение на съветска Москва, сега е сервилна по отношение на европейски Брюксел, една страна без характер и така нататък. И нали, същевременно с една така горчевина ние им давахме, те сега нямат вече такава полза от нас, държат се неблагодарно. Отношенията на равнопоставеност между страните в Европа много отдавна не се базират на големина. Много отдавна те не се базират на това колко ядрени глави имаш и колко нефт можеш да изкопаеш. Те се базират на много други, на съвсем други принципи и ценности. Просто Русия вече не е в тази система на европейски отношения. Това е, което се опитвам да кажа. От 10 години насам Русия се води от различни ценности, гледа през съвсем друга призма. В крайна сметка това е техния избор. Те се държат като една страна от 19 века, не като една страна от 21. И тогава, значи, проблема е при Радев и Борисов, че са толкова любезни и искат едва ли не да се харесат на Путин, който ги гледа студено и високомерно. То се видя в последния кадър на пресконференцията. Изражението на руския президент беше, така бих казал, скандално. Погледна своята делегация с такава досада и отекчение. Да. Защо тогава Радев и Борисов се държаха така? Вижте, за Радев не знам, защото аз не мога да преценя какъв е интереса на Радев. Вероятно той се опитва да играе играта на чешкия президент Земан, който с руската карта печели избори. Президентски беше преизбран, въпреки огромните си проблеми, включително и с алкохол и така нататък. Защо Борисов по този начин подходи? Не знам, но може би това е... може би той си мисли, че по този начин той наистина на някакви отстъпки ще може да се надява. И в това отношение Путин беше много ясен. Нали? Не ни обяснявайте колко сме големи и велики, защото няма да ви платим само заради това, че така ни говорите. Въпросът е, дали България... Въпросът е до каква степен България, според мен, в тези отношения представя една европейска позиция. Защото това е единствения начин България да бъде на сравнително равна нога с тази бивша империя, която иска все още да е такава. Добре, това е много дълга тема. Благодаря ви, защото това е много важен анализ, който правите. България може да има достоинство само ако говори от общо европейската позиция, което явно не стана и при Борисов, и при Радев. А Европа с това, което става в Испания, преди малко падна правителството на Рахой, след обед ще се качи, ще влезе, встъпи в длъжност италианското правителство. Защо Европа не може да усмири антисистемните популистските партии? И защо е толкова отслабена срещу Тръмп?
Значи това е битка с променлив успех. Видяхме това във Франция. Франция успя да усмири бесовете на антисистемните и антиевропейските партии. В Италия това, за съжаление, не стана. Трябва веднага да кажем, че Европа има голяма вина за това. И Германия най-вече. По отношение на бежанците в Италия, Европа остави италианците сами да се справят с един огромен поток от Либия, който продължава да върви. Германия се държа поучително, дидактично. Франция правеше собствени конференции с либийците, без да кани италианците. Въобще е едно доста така несолидарно поведение, което веднага вдигна двете антиевропейски популистски партии на върха и те направиха коалиция. Честно казано, аз не съм толкова песимистична, защото в момента, освен ако, разбира се, те не направят някоя голяма глупост от рода на това да тръгнат да вадят Италия от еврозоната. Ще повторят историята с Ципрас. Ако точно така, ако те влязат в някаква нормална, в някакво нормално русло, то тогава нормализацията ще доведе вероятно и до тяхното превръщане, както и на Циприс, в партии от мейнстрима. Що се отнася до Испания, Рахой явно, че от доста време вече на власт испанците смятат, че твърде дълго е бил на власт. Той се закрепи по време на кризата в Каталуния, но в крайна сметка е дошъл момента за смяна. Заради корупция, госпожо Чернева. Заради корупция. Да, това е голямата поука от Испания, защото там върви много добре има економиката. Има съдебни решения, трябва да кажем. Да. Има съдебни решения, въз основаната на които всъщност има обвинения за корупция. Те не са просто голословни обвинения. И което... Така функционира испанската демокрация. И така, разединена Европа срещу Тръмп, който си казва... Спрете ми Харли Дейвидсън, спрете ми Джим Бин. Може би това е добре за Испания. Аз не мисля, че задължително зле. Суидаданос, една нова гражданска партия. Подемос и каталунците и баските ще подкрепят новото правителство. Да, Суидаданос се привиждат много повече в лагера на Макрон. Тоест, можем да видим един нов подем за европейските движения. Тръмп. Днес по телефона Макрон му казва, не, това е грешка, не е законно. Той отговаря, аз това съм обещал. Не само това, Тръмп вярва в политиката на сделките, а не в политиката на дългосрочните партньорства. И това е огромната разлика между него и европейските лидери, които знаят, че предвидимостта в политиката е номер едно, особено за такова наднационално обединение като Европейския съюз. Много ще е трудно. За мен най-голямата въпросителна тук ще бъде, ще успее ли Европейския съюз да запази своето единство. Виждаме поляците с така доста двусмислени позиции. Явно, че са обмислят възможността дали да не преминат на страната на Вашингтон, особено, например, по въпроси свързани с ООН, Иран и така нататък. Аз няма да се очуда, ако видим и балтийците да размишляват по този въпрос. Така че единството на Европейския съюз в тази търговска война ще бъде ключово. Това е единствения начин съюза да има силна позиция. Разединяването му е това, към което Тръмп се стреми. Тръмп иска да накаже Германия, да накаже големите индустриални компании на Европа. И това от своя страна би довело до икономически проблем за целия континент. Така че политиката отново ще е ключова. Какво е оръжието на Европа при това положение, когато може би и в нейните редици има хора, които си мислят да извлекат като поляци и не само поляци, да извлекат ползи? Оръжието трябва да бъде здравия разум. От рационална гледна точка наистина няма друга опция Европа да се справи в тази ситуация, освен да запази своето единство и със своята голяма економика да противодейства на Тръмп дава ли Америка. Шанс вероятно ще има наистина и ответни действия. Тръмп дава ли шанс на всички тези политици, които в Европа и изобщо по света са изкушени от твърдата ръка? Той си говори с Ким, ето ще подкрепи може би поляците или ще иска полза от тях. Това не е ли всъщност
още по-голямата опасност? Ами не е съвсем така. Може би така изглежда на повърхността, но честно казано, ако погледнете малко по-надълбоко, ще видите, че например на Орбан той не е дал среща досега. Въпреки това, че Орбан от самото начало смяташе, че Тръмп е сродна душа. Разбрах. Така че не е толкова просто. Има икономически интереси, американски, има интереси свързани с сигурността. Много страни в Европа разбират, че е доста по-трудно да се общува с новия президент, отколкото те са си мислили в нощта на изборите.